Клапа финал! Събрали сме се за епическия финал на това безобразие. 2, 1, старт! Днеска ще е екшен. Ако разцепивате! Колко време? Не гледай аз! Тия са измислили някой страшен панер. Майка ми, видяхте ли? Да ти го стори, Георги! Познавайки брат ми Атанас, целта е била някой да се изложи. Настоявах на това. Не взеха те за мезе. Това е най-голямата излагация от всички. Откъде на къде? Ти винаги ще измислиш най-голямата тъпотия. Дай да не коментираме тази игра, моля те. Големите възпиталите! Сега съм присъствал на идиотщини, но това е невероятна идиотщина. Не сте готови изобщо. За това, което ще завърта на противниковия отбор. Оригна ли се извинявай? Напрежението между баща ми и сестра ми се усеща. Играя на 50%. Това просто не е вярно. Тя е тайфун, стихия, буря. Се да е победител, се да е отгоре. Обича да бие и да не пуска кокъл. Те са си така всички бачорски. Не им обръщам внимание. Тук сме шампиони. Каквото и да ми коса.